Ако търсите ефтини FIFA Coins, може да ги закупите от FIFACoin.com и да използвате промокода HEX за 5% отстъпка. Здравейте, аз съм Шаро HEX и както виждате не изгрявам FIFA 18 Ultimate Team. Както виждате успях да сгубя някакъв приличен състав, така че кемистрито да бъде 93 и рейтингът някъде около 70 и нещо, но няма значение. За тия пари, с които разполагам, мисля, че си е доста добре, така че да започваме. Така да видим той с какъв състав ще излезе. Естествено ще бъде някакъв космически. Ело да, 81 рейтинг и 100 кемистри. Често казано, никак не ме плаши, вече аз имам горе-долу футболисти, така че да го захващаме. Сега възможност, няма засада, хайде моето момче! 10-та минута, откриваме резултата. Подхващаме го лека по лека, но нищо не се знае до края. Ето сега, например, давай вратарче! Не, какво се случва? Айде, моето момче! Бързо! Ще буксираш ти, ей, ама другия път няма да се получи. Хо-хо! Измъкнах се! Ще я вкараме ли? Не! Не е далеч от вратата. А, направо му я... Леле, той я го убих. Това е защото шпагата закъсня. Ооо, хайде! И отново повежда в резултата в 34-та минута. Доста напрегнат матч и той ме изстрели и аз имам. Ооо, сега интересна ситуация! Изкарах късмет! Защо точно в 45-та минута трябваше да ми вкараш? Еми, това е всичко за първата част. Аз имам 5, той има 8 изстрела и горе-долу равностойно притежание на топката. Предстоят още 45 минути, така че бъдете готови за още голове. Опана, хайде! Тък му разстрелям! Тък му аз да вкарам и айде, заминах! Резултата стана 3-2. Чичарито успя да ми вкара. Браво на него! Опа! Опа! Оф. Бум! Йес! Йес! 3-3! Аз като казах, че ще има още голове, значи че ще има. Йес! 4-3! Всъщност 3-4, но няма значение. Повеждам отново и сега трябва този път наистина да си задържа предимството. И хора, ето че успяхме да спечелим този така интересен матч. С един доста як резултат. Като за първи матч, уникално. Освен това, тук-що вдигнах дивизия и получих малко бонусче. Така че, добре дошли в 9-та дивизия, няма що. Намерихме вторият си опонент, да видим с какъв състав ще излезе. Той е същият рейтинг, само дето кемистрито му е 86. Еми, и той е с английски състав, така че ще имаме английско дерби. Окей. Я. Бум! Кво? Леле, наляво, надясно, наляво, надясно. Айде бе! Не мога да стрелям. Ето сега вече мога. Бум! 9-та минута! Този път сме по-бързи! Хе-хе! Бум! И получи се рикошет! Защо правиш лошо са, а? А? Да те питам аз! Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле! Не! Дай ми топката! Заминали, а? А? Бум! Айде! Довиждане! То човек ще рейдж квит, не само гледайте! Не иска да цъкне от F4, затова ще цъкне Escape и сега чакаме. Хайде. Чакам. Оу. Добре. Браво. Опа. Не.
Ох, точно когато не трябваше я бих. А, мерси. Опа. И пак не стана. И свърши се с първото по време, направо го убих. 38 на 62 притежание на топката, 6 изстрела, защото просто не исках да стрелям, исках направо да вляза във вратата, обаче виждате, че не ми се получава. Той има един единствен, който е точен. Не! Добре! Добре! Какъв тъп гол ще ми вкара, естествено, от моя грешка, отново. Опа! Бум! С едно! Мале, това помислих, че скъсах мрежата направо. Ще влезем ли във вратата? Хайде да видим! Бум! Тройка! Еми, човек! Напоследи! Ако не искаш да ми загубиш времето. Не! Не, изпусни я, моля ти се! Добре. Една възможност и той я пропиля. Еми, съжалявам, в този живот нямаш много възможности. Ооо, бум! Айде! Влез, влез! Хе-хе! Опа! Опа! Бум! Направих всичко прекрасно и накрая... Еми, хора, така завършваме едва с 3 на 0 в този разгромителен матч. Можех направо да го надрусам яката. Имам 12 изстрела, о, той има цели 4. Вау. Еми, до тук ще приключвам с това видео. Надявам се да ви харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да намесите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и в речи. Бай-бай!